Здравейте! Днес ще се упражняваме да решаваме уравнения, както и да моделираме различни тестови задачи. За да можете да решавате уравнения, много е важно да знаете основни неща. Първо, какво е уравнение? Това е равенство, в което едно число, означено с буква, се приема за неизвестно. Обикновено буквата може да бъде х или x или y. Изразът, който се намира вляво от знака, се нарича лява страна на уравнението, а изразът, който е вдясно от знака, дясна страна на уравнението. Корен на уравнението е всяко число, с което като заместим неизвестното в уравнението, се получава вярно числово равенство. Коренът представлява решение на уравнението. И накрая, уравнението от вида а по х плюс b равно на 0 се нарича уравнение с едно неизвестно, където а винаги трябва да бъде различно от 0. А и b се наричат коефициенти. А е старши коефициент, а b е свободен член. За да можете да решавате уравнение, вие трябва да знаете правилата за решаване на уравнението. Да решим едно уравнение означава да намерим корените му или да установим, че няма корени. Първото правило е, че решението на едно уравнение не се променя, ако се прехвърли събираемо от едната страна на уравнението в другата с противоположен знак. Второто правило – решението на едно уравнение не се променя, ако даден израз от уравнението се замени с равен израз от него. Третото правило – решението на едно уравнение не се променя, ако към двете страни на уравнението добавим или извадим едно и също число. И четвъртото правило – че решението на едно уравнение не се променя, ако двете страни на уравнението умножим или разделим с едно и също число, различно от 0. Уравнението от вида ах плюс b равно на 0 при а различно винаги от 0 има решение и то е само едно. Т.е. уравнение, в което има едно неизвестно, има едно решение. Какво означава математическо моделиране или да се създаде математически модел на текстова задача? Съставянето на уравнение за решаване на практическа задача се нарича създаване на математически модел на задачата или моделиране на уравнение с едно неизвестно. При решаване на текстови задачи първо трябва да се избере неизвестното, след това да се определят условия за неизвестното, да се състави математически модел или уравнение, да се реши уравнението, правиме оценка за правдоподобност на получения резултат или достоверност и накрая посочваме отговор на задачата. Започваме с решението на задача 4 от страница 195. Буква А. Имаме да решим уравнението х плюс 7 е равно на 23. Прехвърляме 7 от дясна страна на знака равно с знак минус и получаваме, че х е равно на 23 минус 7. Извършваме действието и получаваме, че корена на уравнението е 16. Х е равно на 16. Буква Д. Х плюс 5,3 четвърти е равно на 23,5. Прехвърлям 5,3 четвърти от дясната страна с знак минус и получавам 23,5 минус 5,3 четвърти. Превръщам 5,3 четвърти в десетична дроб, 5,75 и получавам, че х е равно на 23,5 минус 5,75. Извършвам действието изваждане и получавам, че корена на уравнението е х равно на 17,75. Предложила съм ви и друг начин, при който 23,5 превръщаме в неправилна дроб, както и 5,3 четвърти. Следващата буква Z. Хикс минус 2023 равно на минус 69. Прехвърляме от дясната страна на знака равно 2023 с обратен знак плюс. Получаваме, че хикс е равно на минус 69 плюс 2023 равно на 1954. При буква К 5 минус скоби 15 минус хикс е равно на минус 2. Първо извършваме действието скобите от лявата страна. Получаваме 5 минус 15. Минус пред скобите и минус пред знака хикс довежда до плюс знак пред хикс равно на минус 2. Извършваме действието от лявата страна. Получаваме, че минус 10 плюс хикс е равно на минус 2. И прехвърляме минус 10 от дясната страна на равенството с знак плюс. Получаваме, че х е равно на минус 2 плюс 10, което е равно на 8 или корена на уравнението е 8.
Примерите Б, В, Г и кратко и Л решавате сами за домашна работа. Тук ще решим по-интересна задача, при която трябва да намерим стойността на израза А, който е равен на минус 3 по х на 2 плюс 2 по х плюс 1, където х се явява корен на някакво уравнение. Буква А уравнението е х плюс 8 равно на 8 минус 8 делено на 8. Първо трябва да спазим реда на действията, да извършим първо делението. Минус 8 делено на 8 е равно на минус 1 и получаваме израза х плюс 8 е равно на 8 минус 1. След това извършваме действието дясната страна на знака равно. 8 минус 1 е равно на 7. Х плюс 8 равно на 7 получаваме уравнение. Прехвърляме 8 от дясната страна с знак минус и получаваме, че х е равно на 7 минус 8. Извършваме действието и получаваме, че х е равно на минус 1. Или минус 1 е корен на нашето уравнение, който заместваме в израза по даденото. И получаваме минус 3 по минус 1 на втора степен плюс 2 по минус 1 плюс 1. Извършваме действието степенуване. Минус 1 на втора е равно на плюс 1. И получаваме израза минус 3 по единица, минус 2 плюс единица, което е равно на минус 3, минус 2 плюс 1 или минус 4. Или стойността на израза в буква А е минус 4. Вторият израз, отмираме корена на уравнението х плюс 16 минус 13 равно на 2 на нулева степен. 2 на нулева степен е равно на единица. Разкриваме скобите и получаваме, че х плюс 3 е равно на единица. Х е равно на 1 минус 3, защото прехвърляме 3 от дясната страна на знака равно с обратен знак. Извършваме действието и получаваме, че х е равно на минус 2. Тоест корена на нашето уравнение е минус 2, който заместваме в израза по даденото и получаваме, че минус 3 по минус 2 на втора степен плюс 2 по минус 2 е равно на единица. Разкриваме скобите и степенуваме и получаваме, че минус 3 по 4 минус 4 плюс единица е равно на минус 12 минус 4 плюс 1 или минус 16 плюс 1 и следователно стоеността на израза ни е минус 15. За да решим тази задача, ние трябва да съставим уравнение, което да решим, с което ще моделираме движението, с което се говори. От една гара тръгват едновременно в противоположни посоки два влака. Скоростта на единия влак, това е влакчето дясно, е 100 км в час. Търсим скоростта на втория влак, около 3 часа. След 3 часа разстоянието между тях е 660 км. Сега хубаво е да си правите чертежи, за да можете да си представите движението. Ето и моят чертеж. Двата влака се движат за еднакво време от 3 часа. Записваме формулата за път. Пътят е равен на скоростта по времето от човека и природата в 6-ти клас. Пътят на първия влак е равен на скоростта му 100 км в час по времето, което е 3 часа. Или пътя, който изминава първия влак е 300 км. А пътя, който изминава втория влак е равен на неговата скорост, която е неизвестна х, по времето, което е 3 часа. Или пътя на втория влак е 3 пъти х. Сборът от двата пътя е 660 км. Заместваме тези два пътя в това уравнение S1 плюс S2 е равно 660 км. И получаваме 100 по 3 плюс х по 3 равно на 660 или 300 плюс 3 пъти х е равно на 660. Прехвърлям 300 от дясната страна на израз с обратен знак и получавам уравнение 3 пъти х равно 660 минус 300. Извършвам действието и получавам, че 3 пъти х е равно на 360. От тук само х ще бъде равно на 360 делено на 3 или х е равно на 120 км в час. Тук при тази задача ферибот тръгва от пристанище А, пътува по течението на реката до пристанище Б и се връща обратно в А. Времето за връщане е 1 час и 24 минути. Скоростта на ферибота в спокойни води е 12 км в час. Скоростта на течението на реката е 2 км в час. Трябва да намерим колко време фериботът се движил по течението на реката, т.е. скоростта в първата част на задачата. Какво знаем? Времето за връщане е 1 час и 24 минути. Скоростта на работа спокойни води е 12 км в час, скоростта на течението е 2 км в час, означаваме го с ВТ. Пътят на отиване е S1 и пътят на връщане е S2 са еднакви. Търсиме времето на течението T1.
Както казах вече, търсиме времето по течението, което значихме с T1. Пътят на първия ферибот записваме с формулата S1 равно на V1 по T1, а пътя на втория ферибот е S2 равно на V2 по T2. Двата пътя са равни, S1 е равно на S2 и след като приравняваме левите страни на тези изрази, които са равни, може да приравним и десните страни, т.е. V1 по T1 равно на V2 по T2. V1 е скоростта на ферибота по течението. Тази скорост се явява сбор от скоростта на кораба с спокойна вода и скоростта на течението, т.е. тя е равна на V плюс V на течението. V2 е скоростта на ферибота срещу течението. Тази скорост е разлика от скоростта на кораба с спокойна вода и скоростта на течението V на течението. V2 е равно на V минус V на течението. Уравнението, с което моделираме движението на кораба, е следното. V1 по T1 равно на V2 по T2 или V плюс VT, това представлява V1 по T1, е равно на вместо V2, V минус V на течението по T2. Заместваме с числа. 12 плюс 2 по T1 е равно на 12 минус 2 по 1 час и 24 минути е времето T2. T1 за нас е хикс и го записваме. 12 плюс 2 по хикс е равно на 12 минус 2 по 1,4, което представлява времето 1 час и 24 минути, превърната в часове. 12 плюс 2 дава 14 по хикс, което е равно на 10 по 1,4. 14 по хикс, извършвам действието от дясната страна, 10 по 1,4 е равно на 14. От тук хикс е равно на 14 делено на 14 или получаваме, че хикс е 1 час. И задачата на страница 199.4 остава за домашна за вас. Ето и указание за тази задача. Имаме два града, разстоянието между които е 540 км. От тях едновременно тръгват един срещу друг лек автомобил и камион. Скоростта на автомобила е 100 км в час, а на камиона е 20 км по-малка. Тоест, известни са двете скорости. Намерете буква А след колко време са се срещнали и буква Б какво разстояние е изминал всеки от тях до срещата. Указанието ми е, че двете превозни средства тръгват едновременно, следователно до мястото на срещата те се движат за едно и също време. Освен това, сборът от двата пътя до мястото на срещата е равен на разстоянието между двата града. Вижте решението на задача 3 от страница 199 и решете задачата. Успех! Очаквам вашите домашни!